रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah Ta'ala ke fazl se Slavana Allah Ta'ala. Dnes tuka v Germania na Khodamul Ahmadiyya i Lajna Imaila maže koji to od 15 do 40 godini i ženi od 15 do kraja na възраст техния годишно ичтама, значи събрание почва. И така също някои други държави има, където днес има събрания, годишни събрания и отделно на събрания на мъже и на жени. Аллах Таала на тези всички ичтама и събрания, които са, Аллах Таала да дава безброй блага и беркети. Всеки, който присъства, той да получава много голяма полза от тези събрания, които за каквото са дошли. Аллах Таала всекакъв начин на всичките присъстващите хора, Аллах Таала да грижи и да дава на тях много беркет. Аллах Таала да припази на тях от всичките врагове и техните лоши планове. Слава на Аллах Таала, ние на всеки ден гледаме напредък в нашия джамаат. Алхамдулилlah. И както това успеха на джамаат расте, така и във всяка държава всяка държава има завист към джамаат Ахмедия, когато те гледат това напредък и успеха на джамаат. И още както те увеличават лошите хора или врагове, това е един много голямо доказателство за джамаат Ахмедия, че слава на Аллах Таала на джамаат Ахмедия. Аллах Таала е с джамаат Ахмедия и подкрепа на с джамаат Ахмедия на Аллах Таала има. И тези, които врагове има нашите и противници нашите, те на нашия джамаат, те са нивото на нашия джамаат и един вярващ човек не трябва да притеснява, да тъгува това, че имаме много врагове или противници. Да, ако нещо имате притеснение или някой момент трябва да притеснява, един вярващ трябва да притеснява, това е, че той да има с джамаат и с хилафът да има някаква слабост. Дали той върви точно в както трябва, на тези нива където трябва, или е назад, или има някаква слабост, или мързел. Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещание Месия, е казал, че ако
някъде напредък ви е станало от вашия духовна сила, някъде е спирало, тогава трябва да притеснявате за това, защото когато е спирало нивото на едно място, после бавно назад върви, напред не върви. Затова един момин, един вярващ човек трябва да притеснява наши мъже, наши жени, нашите деца, нашите стари и нашите младежи и нашите възрастни хора. Те трябва да тъгуват или да притесняват от тези врагове, които спират на тях, че те да не върват напред и които спират на тях или пречат да не правят добрини или да не напредват в добрините. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казале, че аз ви казвам, че да не тъгувате, да не притеснявате от враговете, вие да напредвате на вашия таква, да се боите от Аллах Таала и да напредвате в вашите добри дела. Аллах Таала сам ще гледа на своите врагове, защото самия Аллах Таала е казале в Коран Карим. Наистина Аллах Таала е с тези хора, които са следвали таква и които вършат добри дела. Таква означава да се боиш от Аллах Таала. Ако напредване с добри дела, ако нашите стъпки напред върват, тогава враговете и противниците не може да правят нищо срещу нас. Почти от 1 век и 15 години ние това всеки ден гледаме и всеки един от нас това гледа. И това ние сме гледали, че враговете или противниците на наши някои скъпи, близки хора са взели живот, убили са на тях и са взели нашите богатство на сила и замяна тези хора, тези души, които са отишли на отвъдния живот, отвъдния свят, те са получили удоволствието на Аллах Таала, обеща на Аллах Таала и те са вечен живот са получили. Те са между тези хора, които са получили вечен живот и те самоличен живот на тех, които останалите са на семейство. Аллах Таала е дале толкова богатство, на който враговете са взели богатство на сила. Вие сте свидетели, които пред мене седите, че като джамаат жертва, като обща жертва, който Аллах Таала ни е дале блага и каквито беркети Аллах Таала е дале на джамаат като общо, не може да броиме. Ако ние да тъгуваме или да притесняваме само това, ние не трябва да притесняваме, че какви хитрини ще прави или какви хитри планове ще правят врагове срещу нас. Ние трябва да тъгуваме, че ние как трябва да праваме, че Аллах да бъде доволен от нас и нашия таква да не се ослабва. Ако нашия силна връзка имаме с Аллах Таала, тогава нашите молитви ще дърпат блага на Аллах Таала. И тези врагове, които Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, сам Аллах ще грижи за своите врагове и сам ще гледа на своите врагове. Вие гледате, че колко много врагове има. Не само като властни на държава има нашите врагове, чрез медиите, чрез телевизионни станции, навсякъде в света имаме врагове, но тези врагове ни представят в цел свет като проповед правят срещу нас, за нас. Техния врежда е за нас полза. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, ние нямаме сили толкова, че да разпространяваме нашия информация или учение, колкото тези врагове представят пред държавите. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е казали, че без брой хора всеки ден влизат в джамаат Ахмедия. Ние не знаеме, че какви средства има, ние не знаеме, че какви думи излизат от нашите усти и как дърпат хора към джамаат Ахмедия и как има интерес от Аллах Таала.
че хора, безброй хора влизат в джамат Ахмадия. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че Аллах един интерес е слагали в сърцата на хора, защото Аллах Таала иска, че този джамат да расте и много далече да стигне на най-високото ниво. Значи това едно, че това е, че хора посока Хазрат Масих Мауд алейхи салам и претендирането на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и литература, когато четат, те влизат в джамат Ахмадия. И това също, който проповедници или мисионери или мураби, които разпространяват, чрез това проповед също влизат в джамат Ахмадия. Някои хора, когато на тех една тръпка има интерес към истинска религия, Аллах Таала е опътвали на правия път и иншаллах Аллах Таала ще върши своето дело. И такива хора са, които чрез някаква труд или някакъв начин, не че те са слушали някакъв проповеди са влизали, те Аллах Таала, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че Аллах Таала сам приготвя за тях, че те да бъдат напъствени от Аллах Таала, без да трудят, без някакъв начин. И като магнет Аллах Таала е слагали в тях сила, че те дърпат, те тичат към Хазрат Масих Мауд алейхи салам от това време, когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам е бил жив и когато той е бил в нашия свет. И до днес също хора влизат в неговия джамат, както неговото учение в какъвто е начин някой да разпространява. И това също Хазрат Масих Мауд алейхи салам на обещания Месия едно доказателство има, че това, който интерес има, или интерес Аллах Таала е слагали днес също в сърцата на хора, които даже не са срещнали с Хазрат Масих Мауд алейхи салам, не са чели нищо. Аллах Таала на тех обръща внимание към обещания Месия, че те да търсят, въпреки че без брой врагове има. Слава на Аллах Таала, без брой блага получаваме от Аллах Таала. Едно седание Хазрат Масих Мауд алейхи салам е седнали и е казали, че какво Аллах Таала иска, мисията на Аллах Таала какво е. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали в събранието, че днес тази вечер видение и на Фирона, Вахамана, арабското видение, Хазрат Масих Мауд алейхи салам получили от Аллах Таала. И това означава Хазрат Масих Мауд алейхи салам, самия Хазрат Масих Мауд алейхи салам обяснява, че накрая аз ще доказвам, че фараон или те като характер носят на фараон и Хаман, значи тези хора, които са носят характер на Хаман и на техните другари и техните последователи, те всички са в грешка, явна грешка. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че тази вечер съм получил това видение и фараон и на неговите последователи това са вярвали, че Бани Исраил, народите на Израил ще бъдат унищожени от тях и бързо ще унищожаваме. Но Аллах Таала какво е казали? Че те са мислили грешно и техни планове Аллах Таала е унищожили. И тези врагове казват, че джамат Ахмадия ще бъде унищожена. Но Аллах Таала решението е нещо друго. Аллах Таала е съдбата на Аллах Таала за джамат Ахмадия е съвсем различна. Значи светските хора, може те са властни, може държавни, може комисии, може са организации, те не може да унищожават джаматите на Аллах Таала. Голями фараони са дошли, голями хавани са дошли и те не са успели да унищожават джаматите на Аллах Таала и на пророците. Много завистливи хора са дошли и заради огън от своя завист сами са изгарили на себе си и днес плачат, че не може да правят нищо срещу вярващите хора. Много дяволски характер хора стават и после сами, които кроят план срещу джаматите на Аллах Таала, срещу тех този план обратно отива. Или как Аллах Таала обръща техните сърца и те хора вярват. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам, както казали, че ние не знаеме как пристига учението на Ислама и както съм казал днес, също безброй примери има в света, че няколко примери
Неколко случки, които днес и също случват. Аз някои случки съм избрал. Това сега ще разказвам на вас. От Фалестин нашия един приятел има. Той е казал, че когато съм бил много малък, аз съм гледал в сън, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Хазрат Мухаммад салам е казал, ти ще бъдеш войник на обещания Месия. От тогава аз почвам да интересувам за обещания Месия. Гледах една телевизионна станция, канал на християните. Те са обиждали на обещания Месия и аз съм търсил на арабските предавания, може някъде да получавам отговор на срещу техните обиди, защото всекъде има пак различни теми, които не са били интересни. След няколко време минавали и аз съм получил телевизия, канал MTA и аз радвал съм и постоянно съм гледал и този канал ми е седно събудиле. И сега, когато Аллах Тала ми е дале възможност, аз искам да правам бед, моля ви, че да приемате моя бед. Още един приятел, Ахмад Ибрахим Сахиб от арабската държава, той е казал, че изведнъж аз гледах MTA, сменявах каналите и малко притеснявах и бавно Аллах Тала ми напъствале и аз съм молил. И отговор на молитва, Аллах Тала ми е казал на арабски стих, от семейството има голями врагове и околна среда също. Той е писал на мен, но моето здрави стъпки и за моето семейство Аллах да напъства, молете много, Аллах Тала да приема неговите това молитви, искрени молитви за семейството и за вярата. Мухаммад Абдулла Сахиб от Египет, той е казал, че 2 години преди гледах, сменявах каналите и гледах MTA и учудвах, че това предавания, които бяха и обяснение на Коран и на Хадис, аз съм разплакал. И други ходжи и други предавания съм слушал. И когато съм сравнявал, тогава аз съм разбрал, че въобще истина не съм разбрал. И истинска и чиста ислам, този е, който вие представяте. Другите всички са само обяснение. Аз съм много обикновен човек. Всички хора са от семейство са против мен и че защо ставам Ахмади. И даже защото ходжи много идват и говорят с тях, за тях всички да молят, че Аллах Тала да напъства на тях и да показва истинския път. Амин. Още един Хасти Сахиб от Египет, той е писале, че така съм чувствал, като бед правих, че като ново роден човек съм и като живея на Хазрат Мухаммад салам време, защото без брой проблеми, например, смъртта на Исус Христос, но не разбирах нищо от такива въпроси, но Джамате Ахмадия литература аз съм разбрал, но ходжите всички са против нас, са станали. Нашия има голяма къща, който ние имахме намерение, че да даваме за джамия, но Аллах Тала не е искале. Сега, иншаллах Тала, ще правам джамия и ще подарявам на джамаат. Ходжите много силна връжда има към нас и те искат да унищожават на нас. И също съм молил, истихара молитва съм правил и отговор съм получил, че тези хора на имам Мехди, те отказват от имам Мехди и когато съм слушал от MTA и той казал, че ние слушаме MTA, за себе си казва и също проповядваме от MTA отговори, които слушаме. И той казал, предишните властни хора или от парламента или от... Аз също съм бил в затвор за религия. Ходжите са оплаквали пред държавата за мен и много голями проблеми или болки съм получил. Една страна те са подигравали с мен, друга страна аз съм проповядвал даже в затвор и един офицер е казал, че аз съм слушал твоето доказателство, днес разбирам, че Исус Христос е починале. И той също е попитал за джихад, моето информация и аз съм казал,
че ние само вярваме джихад, който е срещу себе си, когато някой нещо да прави, тогава те само искали са, че да ми отдалечават от Ахмадия джамаат, но самия офицер, който е бил над мен, и той сам е вярвале, и не само, че който е подготвил капан за мен, той сам е влизнал в този капан и станал вярващ. Това е учението Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който е донесел от Аллах Таала, и той казал, че така различни въпроси са ми дали и казва, че защо проповядват, и той казва, аз сам не проповядвам, но ако някой ми дава въпроси и задължително ще давам отговори и обяснение, защото Ахмади не лъжат. И това е една много голяма важността, който е характер на един Ахмади, който знак е на един Ахмади, че той не лъже. В света всекъде върви лъжа. Миналия хутбе аз много обширно съм говорил за лъжа, и ние трябва да помним, всеки един от нас трябва да помни, че това най-голям, който знак Аллах Таала ни е дали на Ахмади, никой Ахмади никога не трябва да забравя, че винаги да държи на истина и винаги да мрази на лъжа. Новите Ахмади, които са, те трябва да те показват на нас своето нива за истината и ни показват постоянността, за че те държат на истина, защото те са влезнали на беят на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и трябва да правят чиста промена в себе си. И то тогава има промяна след беят, когато всеко вашия дума да бъде истина и всека вашия дело да бъде истина. Това е величието на един Ахмади и това е доказателство на един Ахмади, че Ахмади не лъжат. Той е казале, че ако полиция е казала, че ако ти ще проповядваш, тогава продължаваш, тогава ние ще ти обвиняваме, че ти носиш бомби, и до толкова степен на него са оплашвали и са наказвали. Даже той е казал, че на моето съпруга също ходжи, са казали, че твоя съпруга е измамник, и той е влезнал в джамаат Ахмадия, но моя съпруга е била в вярата силна, и затова тя е казала, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е истинския обещания Месия, и аз преди него съм вярвала, затова вие не може да ми отклонявате от моя вяра заради моя съпруг. Още един приятел има, Осама Сахиб от Алджазайр. Той казал, преди 2 години не съм разбрал нищо за джамаат Ахмадия. Един ден изведнъж моя син е казал за МТА, но аз съм подигравал на синът ми. И един път много проблеми имаха, и тогава аз съм мислил върху живота на пророците, и когато аз съм чел и тогава на обещания Месия, цялата литература, обяснение на Коран Карим, на обширно обяснение на Коран Карим, аз съм почнал да чета, и тогава съм гледал, че безброй врагове има срещу мен. Тогава съм гледал, че всеки един пророк и пратеник, даже обещания Месия, когато е дошъл, на негови врагове има. И той е писал, че Хазур, аз на всичко искам да изпълнявам, и приемете моя бед. Вижте какъв обичай и уважение има към хилафът и към джамаат и към вярата. Той е казал своя случка, и той е казал, че ако на християните Хаят ченел нямаше, аз няма да бъда Ахмади. И той е казал, че причина това има, че аз много отдавна съм гледала на християнска канал Хаят, и те на Хазрат Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям как посуват или обиждат и съм гледал, че мусулманите въобще не дават никакъв отговор, и в сърцето чувствах голяма болка, но какво може да правам? Изведнъж един път на Хотбърт гледам един арабски предаване МТА, и обикновено аз не гледам Хотбърт, но МТА, когато намерих, гледах обяснение на Библия и уважение на пророците чрез Библия. Толкова съм радвал, че аз съм включил това, което аз съм търсил, и все едно каквото нещо загубил съм, това съм намерил, и сърцето ми е бил много спокойно. Изпращам и писмото за моя бед, и въобще не притеснявам от ходжите,
и слушам от ходжите магии или такива неща, тогава аз в сърцето смея, въпреки че преди аз, когато те възхваляха на техните магии или техните неща, и аз също хвалих на тех и тези неща вярвах. И Абдулла Сахиб също е казал, че от няколко месеци аз гледам вашия предаване и на вашите теми за обширно обяснение на Коран Карим. И вашите учения аз много съм харесал. Това е много ясно, че това обясненията на Коран Карим има много различни различия, но тези неща също има в техните обяснения, че джинове има, че те хващат на хората, магия действа на хората, или има такива един народ, който съществуват като бесове, като джинове. И аз също искам да казвам, тези слаби хора, Ахмадите, които или най-вече жените, има тази болест, че веднага почват да вярват, някой случка казали, веднага казват, че да, така е станало, защото те са, аз също казвам, те са малко прости хора, също казвам, че тук също съществуват такива хора. Всеки един разумен, умен човек отказва от тези неща, защото тези неща само са в приказките. Аз също съм гледан, че Хазрат Адам алейхиссалам преди него са били хора и Аллах Тала, ангели, когато са казали, че Аллах Тала, когато е казали на ангели, че аз ще правя моя халифи, ангели са казали, че Аллах там ще пролеят кръв и той ще бъде съдия. И когато съм говорил с ходжа такива неща, че преди Адам е било народ също хора, и той казали, това са много опасни мисли, които ти идват. Няма да говориш пред никой. И изведнъж съм гледал, нали, МТА, и тогава съм гледал, че МТА проповядва, че Коран е една свършена книга и това е напътствие за човечеството и за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам учението и неговия литература, за да разберат хора в техните сърцата, които без вярни неща или обичаите или такива неща, които са влезнали, да изчисти Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и неговото знание. И тези хора, които правят той е писал, че Хазур, приемате моя бед. Днес аз влизам в Джамат Ахмадия и горд съм за това, че аз съм един истински Ахмади. Хаят Сахиб Салтанат от Оман държава, арабска държава. 2011 година той е писал, че отдавна търса истина и сега съм получил истина. Алхамдулилlah. Съм гледал на състоянието на мусулманите и тогава сърцето чувстваше голяма болка, че дано Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям народ пак да възвърне същото величие. Един път аз търсих различни канали и съм намерил МТА. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам снимка беше пред мен и така съм чувствал, че като Хазрат Мухаммад саллаллаху снимка гледам. Тази снимка е влезнала в сърцето ми дълбоко. И един път един човек е говорил за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и е казал Даджал, антихрист също. И той е казал Даджал означава поповете на християните. И аз съм бил против него, но после съм развалял. От тогава гледам МТА и моя обичта расте с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и с Джамат Ахмадия. Благодарен съм на милион пъти на Аллах Тала, че той ми е дал възможност да разбера истината и съм влезнал в Джамат Ахмадия. И той е казал, че съм на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам книгите и на книгите на втория халиф на Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад и негово тълкование. И не само тези хора правят бед, увеличават своя знание и правят промена в себе си, които хора мислят на себе си родени Ахмади, казва, че в кръвта ние има Ахмади джамат, вече достатъчно няма нужда да увеличаваме нашия знание или да има някаква промена, достатъчно ние сме Ахмади. Вижте тези хора. Една жена има, very fine сахиба, нея има две деца, тя Норвегия живее и тя е казала 2006 година, изведнъж съм гледала МТА на вашите думи и истинска картина на ислам съм гледала и напълно съм радвала
тогава съм разбрала много неща. Изведнъж пак изчезнало МТА от мен и после съм гледала арабското предаване Хаварул Мубашир и техните отговори и въпроси съм слушала и много съм радвала. Накрая на предаването на снимка на Хазрат Масих Мауд алейхи салам съм гледала един миг не съм съмнявала и колебаяла. И тя е казала, че защо до сега не съм разбрала. Да, имаше малко съмнение, колебание, че той е пророк, но когато съм чела литература сега, аз съм свидетелка съм, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е истинския обещания Месия и вие сте петия халиф на негово от Аллах Таала. И аз искам да влизам в джамате Ахмадия. Моля ви, че вие да приемете моя бед. Това е джахад, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е учили. Това е учението на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че който той е дале от Коран Крим, знанието е от хадис също. Това е представа на религия, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал. Това не е само задължението на мъже, това е задължението на жени също, че да влизат в този джахад. Даже жените някога повече са напреднали в своя проповед от мъжете. И така Сале Сахеб е от Алджазайр също. Той е казал, че той е писал на мен, че преди 10 години аз нищо не знаех за ислама, само това като обикновен ислам, който всеки един казва, че аз съм мусулманин или ислам. И различни въпроси имаше, но пак аз рецитирах Коран Крим и исках да разбера Коран Крим. Един път пред телевизия съм седнал и търсих някакво религиозно предаване и съм намерил МТА, и където имаше предаване арабско Хаварул Мубашир и начин и темите и най-вече тези хора, които са седнали, които са говорили въпросите на хора. И значи същия миг аз съм Ахмади съм станал и моето на духовността е напреднала. Много арабски и френски книги и списания съм чел и той е писал, че вашите хутбе са при мен и съм правил даунлоад на това обширно обяснение на Корана и редовно слушам. И вече съм Ахмади. Той е казал, че за това съм не съм станал правил бед, защото аз съм мислил, че аз съм Ахмади. И тогава, когато гледах предаването, Хазур дуа да правите, че Аллах Таала да ми прави още по-силни стъпки в вярата. Това са притеснения, които притеснения има за нови хора, които влизат в джамате Ахмадия. И много стари Ахмади има, които са деца на последователите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Те трябва да притесняват, че ние правихме бед и как ние с всичките сили трябва да изпълняваме нашия обещание, нашия бед. Тогава ние ще бъдем истински Ахмади, иначе само от уста ще казваме, че ние сме Ахмади. Един Насер Сахеб, той също от арабска държава, казале преди 4 години аз съм почнал да търся истината от шиите, от сунни, от вахаби, от различни групи от ислама. Съм търсил на Зайшри също от шия има една отделна група, те вярват на 12 имами и те казали са, че ние сме гледали на всички доказателства и след преди 3 месеци аз съм гледал МТА. Мукарам Хани Сахеб е обърнал моето внимание, един вид той е дръпнал към себе си. И аз съм гледал, че каквито неща в джамате Ахмадия, срещу джамате Ахмадия има в хора. И то така също в обществото, което ходжи, говорят и това, което лъжа, аз съм слушал до сега, защото предаване, който има, приблизо до мене има шиите, и те винаги с джамате Ахмадия много лош начин говорят. И аз винаги съм казал, че за религия никой не трябва да подиграва заради религията. И шиите, които са били, аз винаги съм казал на тях, че ако съм наистина, тогава аз трябва да моля за други хора, не че да подигравам и да гордея за своя вяра, защото това е характер на пророците. Това е така също на суфите. Вяра на суфите също не вярвам. Аз искам още доказателства за Хазрат Масих Мауд алейхи салам и също посочете, че какво трябва да правим след бед и така
хора пишат писма на мен, че как да стават добри Ахмади. Един Мохаммад Сахиб от Ирак, той казал от 3 години гледам МТА и изследвах нещата, молих съм, правил истихара, но не съм получил никакъв знак от Аллах. Един ден, но аз съм продължавал да правам истихара. Един ден получих знак, че един човек ми казва, Хазрат Мухаммад салам те вика, и аз съм отишъл. Този човек ми е казал, поздрави на Хазрат Мухаммад салам, и после аз съм правил поздрав с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и той е казал, отивай на друга планина да правиш, да ръкуваш с Хазрат Мухаммад салам, и аз съм чудвал, че 2 места как да бъде Хазрат Мухаммад салам, нали сега съм правил поздрав, и тогава съм отишъл, и това е бил Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. И след този сън аз искам да правам бейт. Най-доброто това е, че джамат Ахмадия всеки народ има, от всяка държава има, и без да правят разлика между народите, цел свет е събрала под една ръка, и това, което мисия е на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, това само продължава джамат Ахмадия. Още един човек е Халид Сахиб. Той е казал, че един път един не Ахмади човек е казал, че тези хора в Индия те вярват, че обещания Месия е дошъл, и другите някои неща са обяснили. И аз в сърцето съм чувствал спокойствие. После, когато съм гледал МТА, още съм бил спокоен и съм казал на моя приятел, че аз искам да правам бейт. Той е очудвал. Той е казал, луд ли си, че ще правят бейт? Аз казвам, да, в сърцето ми спокойствие има и аз искам да правам бейт. Преди само съм гледал снимка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, и от снимката съм бил толкова спокоен, че разбрах, че това е истинския обещания Месия. И чрез МТА аз съм разбрал литература на джамат Ахмадия. Алхамдулилlah, аз съм разбрал за обещания Месия и за истинска вяра. Преди 1 година съм срещнал в сън Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И Хазрат Мухаммад саллаллаху е салувал на моя лице, и аз на Хазрат Мухаммад саллаллаху на своя държава и на своя държава лошото положение съм говорил, и пише, че вие сте отворили нашите очи и ни сте извадили от тъмнина към светлина, джазакумулла. И той казал, моя мечта това е, че аз да идвам и директно, лично да правам бейт с Хазур заедно. И още много случаи има, не може да говоря, но от Африка също съм казал. От Гамбия главен председател е писал, че главен председател е правил едно предаване за проповед. Един приятел Али Камара Сахиб сме срещнали в Африка. Много такива места има. Значи Алио означава Али Камара Сахиб, той е бил мусулманин. На него са обяснили за джамаат учението. 2 седмици постоянно са срещнали с него, и Садар Сахиб, главен председател, е казал, че вие молете, Аллах Таала ще ви дава отговор. И аз също ще моля. Така е станало, че същия ден, 25 и 26 май вечерта, той е гледал сън, че един човек, който има чалма на глава, и той казва, идвай при мен, защото напътствие е при мен. Сутрин, който казал своя сън, и е казал, че на Божен човек аз съм гледал в сън, той е имам Мехди. Той е обещания Месия, защото негово снимка съм гледал едно списание, и затова той е правил бейт, и преди да пише бейт, той той челе всичките условия на бейт. Той Али Камара Сахиб е казал, повече не може да чакам, веднага искам да попълвам формуляр на бейт. Буаке район Марабу, този човек, който е като магиосник, един ходжа, името е на него Ибрахим. Той е гледал сън, че един набожен човек среща с него и казва, че аз съм Иса пророк, и един път са дошли Ахмади при мене и са показали снимка на
Hazrat Masih Maud al-Islam i аз очудвах, че същия пророк снимка аз съм гледал, че който казал аз съм Иса и това е снимка е било на Hazrat Masih Maud al-Islam и веднага той търсиле прошка от Аллах Таала, че повече никога няма да занимава с магия и е станал Ахмади. Как Аллах Таала на добри души, как напъства и как показва, въпреки че всичките врагове и всичките пречки и всичките проблеми, тези ходжи или които врагове на Ислама, които правят, Аллах Таала различни начини на тях напъства и Аллах Таала ще напъства на тях. Hazrat Masih Maud al-Islam, учението на Hazrat Masih Maud al-Islam или снимка, когато гледат, една тръпка има в тях. И слава на Аллах Таала, успеха на джамаата и е много повече от тези сили, които ние полагаме или които ние трудиме. Това е делото на Аллах Таала, който винаги това ще бъде напред и успеха на джамаата е решена от Аллах Таала, но това успеха също ни обръща внимание, че ние трябва да гледаме на себе си, защото много отдавна Ахмадия джамаат съществува. Ние сме деца на тези хора, които са били последователи на обещания Месия. Ние трябва да гледаме към себе си, ние трябва да гледаме ние какво праваме. Ние, нашите нива, какви трябва да бъдат, наши характер какво трябва да бъде, нашите дела какво трябва да бъдат. Hazrat Masih Maud al-Islam е казали, ако вие сте спирали на едно място, тогава трябва да притеснявате. Защото човек върви назад и много далече може да потъне. Той е в неверието. Когато сте правили беет, тогава вие да мислите, че какви неща са, които ние трябва да праваме, които ние трябва да следиме. Някои неща, където ние трябва да обръщаме внимание от думите на Hazrat Masih Maud al-Islam, от езика на Hazrat Masih Maud al-Islam. Аз сега ще ви разказвам. Hazrat Masih Maud al-Islam е казале, че шарият две части има голями и който трябва човек, задължително човек трябва да прави. Едно, че е права към Аллах и второто права на хора. Права към Аллах, това означава, че права на Аллах, това означава, че обичта на Аллах Таала, изпълнение на Аллах Таала, неговото ибадат и да него да вярвате, че той е един и единствен, с него никой да не сравнявате. И права за хора това е, че на своите братия измама или гордост или жестокост никакъв начин не трябва да правите със свои братия, мусулмански братия или човечеството със цялото. Значи това две части има от шарият. Само две изречения има, които ние слушаме. Права към Аллах и права към хора, но за изпълнение това са най-трудните. И това е делото, което Аллах Таала е дале на джамаат Ахмадия, отговорността на джамаат Ахмадия. Ние като ходжи само няма да ядеме халва и шербет да пиеме. Това е блага на Аллах, че ако един човек наистина обича на Аллах Таала, той може да изпълнява тези двете неща. И един Ахмади трябва да притеснява, че дали моите стъпки, дали аз съм спирал на едно ниво. Ако е едно ниво, тогава той трябва да притеснява, че той ден по ден върви назад. И винаги вашите стъпки трябва да върват напред. Значи някои хора много бързо избухват. И тогава, ако той избухва, тогава нето него сърце е чисто, нето неговия език е чист. Ако човек, когато избухва или нервира, тогава Hazrat Masih Maud al-Islam е казали, сърцето не е чисто и нето език е на него чисто. И това ние гледаме много къвги, много проблеми. Само това, заради това стават или завист има в сърцето, защото език така върви, че не личи, че това е езика на един вярващ човек или прилични думи да излизат. Hazrat Masih Maud al-Islam е казали, от сърце никога няма да правите кроите план срещу своя братия, значи брат цялото човечество. Ако някой интерес към жени или към мъже, той също разрушава права на Аллах Таала, мръсни филми да гледа или мръсни език да използва или мръсен
думи да слуша. Те са такива неща, които чрез които сърце увеличава от таква, значи няма страх после от Аллах Таала. И това е някои хора, които младите хора трябва да обръщат внимание, че да не гледат филми. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че целта докато няма да е точно чист характер, тогава който чиста вяра, който слага в група на праведните, ако няма това, тогава много трябва да притеснявате вие да гледате на себе си, че ние обещаваме, че ние ще напредваме в нашия вяра. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, вяра не може да влезне в вас, ако тези неща имате. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, ден и вечер само това да трудите, да опитвате, че човек само да бъде набожен човек, само тогава, когато той да поправи своя характер, своя език, своя сърце, че когато вярвате, че аз вярвам само на единствен повелител, тогава поправите вашия характер. Сега аз гледам, че характер е толкова паднале. Вие да гледате тогава на времето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, характер на хора много са били по-добри от това. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам искали да гледа още по-хубаво. И днес, ако гледаме, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, хора много бързо съмняват за своя брат и веднага почват да съмняват и да мислят разни неща. И малки неща почват да мислят срещу своя брат. И такива неща свързват с него, че ако тези слабости, ако да говорят за него, който е говориле, който е мислиле, тогава той ще бъде обидно на него. Затова най-първо това е, че няма да съмнявате в своя брат. Винаги трябва добро да мислите за него, защото с това се увеличава обичта между си и сила се расте между си и така също после се увеличава от много различни други болести, например завист и зад гръб говорене или обвинение. Враговете са палили един огън за завист срещу джамата Ахмедия. И ако имаме ние този болест, тогава каква файда имаме, че да бъдем Ахмеди? Аз гледам, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, има някои братия, които въобще не интересува, че неговия брат е гладен и въобще не иска да мръдне да помага на него. И няма това желание, че малко част от своя богатство да харчат за своя беден човек. И в хадис има, че ако вие да правите месо, малко повече чорба да правите, че да дадете вашия кумши брат. Но не, има някои хора, които само за себе си грижат и само да не мислете, че кумши означава този, който е до вашия врата. Вашите братия са вашите кумши, можете са много далече от вас. Значи, когато ние гледаме на себе си и поправяме нашия характер, тогава наистина ние ще влизаме в беят на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и ние участваме джамата на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и тогава ще бъдем истински Ахмеди. Дано така да бъде, че новите Ахмеди, мубаин също да стигат на високите нива, които Хазрат Масих Мауд алейхи салам мечтали, и старите Ахмеди също. И тези хора, които също Ахмеди, които само са мислили за своя личен живот и те също да участват в тази група, който само мисли, че как да напредва мисията на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам за своето идване и за врежда от враговете, Хазрат Масих Мауд алейхи салам писали едно място, че две селти има, защо съм аз идвал от Аллах Таала, защо ми е изпратил. За мусулманите това е, че истинско таква да бъде в сърцата, че да се боят от Аллах Таала и такива чисти мусулмани да бъдат, както Аллах Таала е казал, че мусулман такъв да бъде. И за християните да чупа кръст и на техния, който сами са мислили мислен Бог, те да забравят на него и да вярват на един единствен Бог. Те са моите две цели, които аз съм дошъл. Защо хора да бъдат моите врагове?
най-вече от мусулманите. Това е селта на моя, че да слагам таква в сърцата и вместо те, когато гледат моето учение и пак са врагове на моето, те трябва да помнят, че тези, които неща ще вършат лоши дела чрез интереса на хора. Значи Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че тези хора, ако мислят, че аз съм лъжлив човек и желая, че светския живот да получавам, тогава сам човек умира от своят отрова. Защото нема някой лъжлив човек напредвали в своя лъжа. Аллах Таала е казали в Коран Карим, че наистина Аллах Таала не напъства на тези хора, който е лъже и плете лъжа към Аллах Таала. Аллах Таала на него унищожава с неговата лъжа. Но коя работа да е увеличието на Аллах Таала и който е увеличие от неговия пратеник и самия Аллах Таала е садил тази семка, значи мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и ангелите грижат за него. Кой може да унищожава на това на него? Помнете, моето джамат, ако е моя бизнес, тогава Аллах Таала ще унищожи моя джамат. Но ако това е от Аллах Таала, наистина това е от Аллах Таала, тогава Аллах Таала може цел свет да стане враг на джамата Ахмадия. Това ще расте и ще разпространява и ангели ще грижат за него. Ако един човек само. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, ако един човек няма да не вярва на мен, тогава аз пак казвам, че давам ви гаранция, че моя джамат ще расте и расте. Вижте, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам с колко увереността е казале, че един човек от дете сънувале, че ти ще бъдеш войник на имам Мехди. И когато той е станал голям и след това той следиле, търсиле, че как да бъда войник и намериле имам Мехди и станале войник на имам Мехди. Така Аллах Таала сам напъства към джамата Ахмадия и към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам точно това е казал, че когато никой няма да бъде помощник на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава Аллах сам ще бъде помощник. Ние трябва да гледаме на себе си, че ние на кой ниво сме спирали. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че никога не е станале, че някой избран човек, изпратен от Аллах Таала, халиф да е дошъл и хора веднага с радост са приели на него. Света има странно състояние. Може колко е човек добър, искрен и чист, хора винаги са врагове на него, подиграват, обвиняват. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, слава на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че Аллах Таала дава успеха на моя джамат. Някога 500-600 хора влизат в джамата Ахмадия. Всеки ден аз получавам 15 до 10 моби за бед. Отделно има хора, които сами идват при мен да правят с ръцето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам бед. Те са случки на времето на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам преди век и 15 години. Сега Аллах Таала е слагал това вятър в цял свят, че да разпространена да бъде джамата Ахмадия в цял свет. И сега бед някога става за 1000, за 500. Аллах Таала върши своя работа, своето дело. Аллах Таала да дава възможност, че ние също да участваме и да грижиме за нашия бед и да проповядваме и да напредваме мисията на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. На края на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам много красива, прекрасна молитва ще ви казвам, който личи от него истинска болка от сърцето на обещания Месия. Много земетресения и бедствия и воднение. Както днес вие гледате, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, ние само това молиме, че Аллах Таала да грижи за джамат и света това да разбере, че Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям истинския пророк е от Аллах Таала и хора да вярват на един Аллах, единствен Аллах. Може колко земетресение да има, може колко силни наводнения да има, хора да гледат лицето на Аллах Таала и да вярват лицето на Аллах Таала. Дано така да бъде, че днесното състояние, което гледаме в света, бедствия, воднение, земетресение, дано хора да разбират истинското лице на Аллах Таала и мусулманите също на Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям, истинската слуга, който е на Хазрат Мухаммад салаллаху, обещания Месия, пак на него да вярват и пак да бъдат истински мусулмани и да бъдат знак на заедно Божие. Амин.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.